Tracy Petka Pak. Come, give me something, zabavi! To spadne to, si to, ultimate! Sada zamislit ću da je ovdje 2 megača za put 3K. Setaja, pičuga. Bukvalno mi je setaja, otvaram me, mega pak tu. Otvaram me, ajde, 3, 2, 1, bam. Kaj će napraviti, kaj mi puka. I mi včera mi ostavaka 2 абоната от 10300, днеска ми остават 15 абоната от 10300. Те че много зависи от YouTube, брат. В смисъл, ако не ми отнемах всяка вече по 10-15, в момента тях съм не 10311, ама аре са, живи и здрави. 35-ка пак. Come on, give me something, забави! Тот, пака тот, си тот, ултимейт ли е! Ръжи ти, Меси! Меси, пак да меси, ти мога да си съм! Пак да меси, ти мога да си съм! Бе, чувак! Патък, скапан меси! Ти мога да си съм, бе! Гли си работата, бе! Има ли по-велик пак в България, бе, човек, някога от пак? Патък, скъпам, Меси, ти мога да си знам, бе, човек! Патък, Меси, ти мога! Ще не изгонят, престани да плъскаш! Патък, Меси, ти мога да си знам, бе, човек! Престани да плъскаш! Патък, Меси, ти мога да си знам, бе, човек! Патък, Меси, ти мога да си знам, бе, човек! Това да си на Патък Меси. Аз не мога да го повярвам. В момента наистина не вярвам, че се случва. Защо Патък Меси ти мога да си знам? Патък Меси ти мога да си знам. Патък Меси ти мога да си знам. Скъпан Меси ти мога да си знам. Брат. Пак так Меси, ти мога да си знам да стрима, човек, това е това. Кажете ми, има ли по-велик пак в България, бъдат, отварям. Пак Меси, ти мога да си знам, треперя, абсолютно сериозен съм. Треперя, погледнете ми ръката, бъдат. Треперя в момента. Пак так Меси, ти мога да си знам, човек. Това е най-великият пак, отварям някога, бат. От мене. Това е новото ми интро на канала, не ми пука. Пак так Меси, ти мога да си знам. Човек, сърцето ми тук ти... Не мога, бат. Колко струва Меси? 3 милиона, бат. Това е най-скъпи играч, който съм пакал някога. Това е най-добрия ми пак, който съм отварял. Сума си компилация, бате, това ще е ево на всеки един човек, който гледа някаква компилация, бате, за български пак. Някой отварял ли 9-9-ка на видео в България, бе, човек? Пак така Меси, ти мога да си съм, бе. Треперя в момента. Искам видя какво има в пака, но не искам да го екселвам. Пак так Меси, ти мога да си съм, брат. А то пак е трейдабъл, нали? Пай си сега... Брат, Меси ми е трейдабъл, нали? Мисъл, какъвто и да е. Се ми е тая какъв е. Меси трейдабъл ли ми е? Не ми е трейдабъл. Не ми пука. Не ми пука, брат, пак так Меси ти мога да си съм. Всички се насъбраха на стрим, брат, пак так Меси ти мога да си съм. Продължавам да треперя, съжалявам, Мареска, бате. Мислих, че си най-неподобрявамата част от отбора ми, обаче не знам какво ще правя с отбора си, разбираш ли? Буквално си казах, че само Салах и Меси могат да го подобрят. Не знам кой да махна далеч. Шакири, извинявай, брат. Слагам една идея по-добър. Една идея по-добър. Брат, патах Меси, ти мога да си знам току-що. А, чувак. Да.
ми се спри да пееш вате. Не се забуждам. Значи може би трябва да си изчистя стаята заради чашата вода, която полях по себе си. Да пак инки с бек, момчета. Отивам да си взема някаква стирка, за да си поизчистя малко. Една минута почивка. Една минута почивка. Не съм пак от 9-9 никога до сега. Една минута почивка правим. Парме да видим дали ще излезе back to back team of the season, back to back Messi, т.е. back to back Роналдо Меси. Квото и Меси Роналдо, квото и даре. 3, 2, 1, бам. Не след Меси, но очаквам нещо. Вау, аз се възигра, естествено, сега ще видим обаче. Тива, забави. Пак тоц. Не, Роналдо. Левандос. Не, кво е това? Стресна се, викам майко. Викам върху шанса. Добре, тивал да си, напакваме, тивал да си, напакваме просто. Добре, I'll take. Чакай. Пакът не стимал да си за това. Утре ще го видите във видеото. Въпреки, че все още седи и стрима, но окей. И нищо друго в пак. It's okay, I'll take it.